Пред над 3000 души тук на Бъндеришка поляна най-добрият ни скиор Алберт Попов зарадва своите фенове. Той стартира в гигантския слалом на Световната купа по ски алпийски дисциплини, а днес е последното състезание от турнира. Алберт Попов се класира на 32-ро място след първия манш. Това означава, че във втория манш след обяд той няма да участва и за него състезанието приключи. Лидер в първия манш е Марсел Хиршер, на второ място е Хенрих Кристоферсен, а трети е Алекси Пинтюро. Спускането ми беше добро за тези условия. С този номер пистата поддаде. Със сигурност не може да дадеш време като Хиршер и това го знаех. Но мисля, че спускането ми беше добро. И наистина на 20-стотни, което с просто око дори не може да се види разликата, се разминах с втория манш. Но за този сезон най-доброто ми класиране в тази дисциплина. Така че въпреки всичко аз съм доволен, но наистина ме е яд, че пред толкова много хора не успях да за 20-стотни да съм вътре в играта. Повече подробности и резултати тук след втория манш и кой е победителът, очаквайте в следващите ни включвания в новините.